Историческо събитие събра президентите на Русия, Беларус и Казахстан в столицата Астана. Бившите съветски лидери подписаха Евразийския договор, който ги свързва в общ икономически съюз. Предвижда се договорът да влезе в сила от 1 януари 2015 година, а с подписването му трите държави се задължават да гарантират свободното движение на стоки, услуги, капитали и работници и да координират политиката си в областта на енергетиката, индустрията, земеделието и транспорта. Обединението цели единствено икономическо сътрудничество. Първоначалният вариант на документа е включвал и политическо съдействие, както и миграционни политики, общо гражданство и обща защита на гражданите, но той беше отхвърлен. Нашата среща днес е специална, бих казал, че има епохално значение. Настоящият документ ни издига в едно ново ниво на интеграция, като в същия момент всяка една страна съхранява напълно националния си суверенитет. Идеята на Путин е организацията да бъде предшественик на бъдещ по-голям съюз, който да обедини част от бившите съветски републики. Руският президент дълго време убеждаваше Украина също да се включи в него, но след избухването на проевропейските протести в страната през ноември миналата година, тази възможност вече не е на дневен ред. Лидерите обаче твърдят, че настоящия договор няма за цел да възстанови Съветския съюз. В продължение на много години се лутахме заедно по трънливия път на евразийската интеграция. Всяка стъпка костваше много усилия, но никога не сме се отклонявали от основната цел – да свържем нашите народи в мир и приятелство. Так, чтобы наши народы жили в мире и дружбе. Очаква се Евразийският съюз да бъде едно от най-големите в света регионални икономически обединения с население над 170 милиона души и общ брутен вътрешен продукт от почти 2 трилиона и 700 милиарда долара. Договорът се състои от 28 раздела и 32 приложения и е с общ обем 700 страници. Сегодняшния наша встреча. Срещата ни наистина е от историческо значение за бъдещето на Казахстан, Беларус и Русия. Очаква ни много работа по изготвянето на договор по Евроазиатския икономически съюз. Бъдещият Евразийски съюз може да стане мост между Европа и Китай. Русия, Беларус и Казахстан създават платформа, смятана от Запада за политическа, пишат руски медии. Съюзът се създава на базата на някогашната Евразийска икономическа общност, включвала Русия, Беларус, Казахстан, Киргизстан и Таджикистан. Новият съюз очаква Армения да се присъедини към него в рамките на един месец, а Киргизстан през следващата една година.